Съдът в Охрид продължава делото за побоя над Християн Пендиков, секретарят на закрития вече български клуб Цар Борис III. Младият мъж, припомняме, беше пребит през януари в районно заведение край Охридското езеро. Според прокуратурата, престъплението е извършено от омраза заради българското самосъзнание на Пендиков. Очакваме колегата журналист, кореспондент на БТА от Скопие Маринела Величкова на нашата пряка линия. До тогава очаквам колегите да ми дадат знак, че вече имаме връзка с нея. Доцент Спас Ташев поканихме и по тази тема, но и по още други теми, и конкретно Европа, която осъди репресиите от страна на Македония към хора с граждани с българско самосъзнание. Хайде така да определя темата. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Освен репресиите, осъди и говорът на омразата. Тъй като говорът на омразата, мисля, че е най-масовото проявление на антибългарските деяния. И тук идва моя въпрос, който неведнъж съм ви задавала в някакви такива ситуации. Какво от това, доцент Ташев? Ефект ще има ли? Все пак е успех. Значи, за кого и какъв успех? С нощи и днес четох всичките коментари в медиите в Северна Македония. Трябва да кажа, че все пак има някакъв медиен, да не кажа и обществен шок. Шок, да. Значи, част от медиите са изпаднали в режим на оправдание. Как? Понеже има посочени медии като проводници на подобен език на омразата. Това е вече любопитно. И в тези медии сега се започва един обяснителен режим, как те всъщност много обичат българите, че се опитвали да дават достъп до двете гледни точки, което все пак е някакъв вид пробив. Добре, любопитно е да чуем, само понеже имаме връзка вече с колегата ни, журналиста, кореспондент на БТА от Скопие Маринела Величкова, тъй като тя пък трябва да влезе в делото за Пендиков и затова ще й дам сега думата. Има ли такъв шок, първо да попитам аз? Здравей, радвам се да те видя. Прекъсва картината, не знам звука дали е наред. Не, имаме проблем. Добре. Давайте, доцент Ташев, да продължим ние тук в студиото. Интересни бяха коментарите на обикновени граждани под подобни емисии. Трябва да кажа, че ако една част от гражданите изпитват задоволство от това решение, това са вероятно повечето хора с българско самосъзнание, трябва да кажа, че пък сред другата част езикът на омразата продължава. Например, давам пример. След като на тези българи не им хареса в Северна Македония, нека да се изселят. Всъщност, не съм чул в друга страна, кандидата член на Европейския съюз, да има масови призиви за изселване на население, само защото то не се чувства като основната етническа група, която е там. Така че очевидно е, че трябва да продължим в тази насока и все пак това, което стана в Европейската комисия, това е успех, защото дълги години ние очаквахме подобно решение. Връщам се назад, когато България приложи механизма на ветото, тогава много анализатори твърдяха, че ние изпадаме в изолация. Днешните резултати показват обаче, че България отдавна е преодоляла този проблем, че в никакъв случай не е в изолация, а напротив, Европа и светът все повече ни разбират. Тук мога да посоча да кажем и някои коментари на американски дипломати, които критикуват Северна Македония по отношение на липсата на реформи, критикуват, изразяват разочарование от липсата на такива, които показва, че България през тези години, макар и бавно, с може би не по най-добрият начин, тъй като наша дипломация е мудна, очевидно не е подготвена, нямаме традиции, все пак направихме важната крачка към защита правата на българите в Северна Македония. Мисля, че Европа все още не знае цялата истина. В момента в този доклад са анализирани конкретни случаи. Да, или пък езикът на омразата в медиите. Ако говорим обаче за масов език на омразата, за индоктринация, това е учебната система, тя все още не е обект на анализ от страна на Европейската комисия. Трябва да кажем, че учебниците в Северна Македония, поне по отношението и към България, не са реформирани от югославската епоха. Добре, доцент Ташев, продължаваме след малко. Ще добавя към всичко това, което говорихме до момента и конституционните промени, за да бъде вписано българско малцинство в основния закон на македонците. Ще се вгледаме и в техния парламент, изобщо какви са нагласите и какво се случва, но преди това Маринела Величкова вече. Включваме я по телефон, уважаеми зрители. За съжаление, няма да може да я видите на екран, защото връзката очевидно нещо прекъсва. Маринела Величкова, кореспондент. Колеги, има проблем с слушалката ми, чувам ви в апаратната, ако обичате. Маринела Величкова, кореспондент от БТА в Скопие. Маринела, здравей, радвам се да те чуя, не мога да те видя вече. Здравей, Лора. Какво се очаква днес по делото Пендиков? Очаква се, може би, най-накрая делото по същество да започне.
защото последните два пъти то беше отложено. Първия път защитата напусна, след като съда отказа по нейно искане да бъде отложено делото, а втория път представи болничен лист на Илия Спасевски, който е обвинен за побоя над Християн Пендиков. Така че се надяваме днес поне делото да тръгне по същество, да видим кой какво ще каже. Свидетелите всеки път идват в залата. Надявам се днес да стигнем до конкретните им разкази за това какво те са видяли в онази нощ януарска, в която Пендиков беше прибит в Охрид. Добре, ще проследим развитието на делото през днешния ден и в новините. Искам да те попитам още нещо преди да приключим връзката с теб, понеже доцент Спас Ташев ми е на гости в момента в студиото и с него си говорихме за това как Европа осъжда репресиите, езика на омразата, посочвайки между другото и конкретни медии. Това го бях пропуснала, признавам си. Доцент Ташев го напомни в ефира ни и в момента, така той казва, че медиите в Северна Македония са в своеобразен шок и обяснителен режим. Усещаш ли нещо подобно? Какво се случва на практика? Не бих казала. Съвсем реагира една медия, която се прочете в доклада и реагира с това, че в тази медия представители на българската общност са канени, което е факт. Въпросът не е в това дали те са канени, а начина по който се обговарят нещата, епитетите, които тук са доста често срещани и общото настроение по отношение на българите в Северна Македония, не само тези, които живеят тук, а изобщо по отношение на българите, защото това е един проблем, който според мен се задълбава поне в последните две години от както съм тук. Очакваме обаче и официална реакция. Факт е, че президента, премиера и половината правителство е в Нью-Йорк, така че се надявам в някакъв момент да има и официална реакция на властите тук. Да видим, това предстои. В интерес на истината, скандала от последните дни тук е нещо, което също ще търпи развитие и което е в пряка връзка с промените в Конституцията, за да бъде гласувано включването на българите като части от народи. Тук искам да те коригирам. В Конституцията на Северна Македония няма формулировка малцинства, а части от народи. Скандал от последните два дни, той е доста грамовен, е между бившия председател на опозиционната ВМРО ДПМН Никола Груевски, който е и бивш премиер на страната, който избяга в Унгария и живее там, защото тук срещу него има доста дела, и настоящия председател на опозиционната партия Християн Мицкоски, който в последните два дни през социалните мрежи доби доста големи размери и практически на бял свят излезе едно противопоставяне между двамата, за което до сега се говореше само в сферата на спекулациите. Добре, благодарим ти много, Маринел, за това, че се включи в нашия ефир. По всички тези теми, разбира се, ще държим връзка и през следващите дни с теб. Очакваме да видим дали ще има реакция от властта в Македония, която в момента с основните си фигури е в Нью-Йорк, както каза Маринела. Маринела Величкова, кореспондент на БТА в Скопие, пряко в ефира ни. Доцент Ташев, конституционните промени. Хубава корекция ми направи колегата, защото да, не е малцинство, а части от народи. Уместно е, вероятно, да. И е важно да се прави тази разлика. Уместно е, тук само искам и аз да се вметна, както в Австрия не се говори за германско малцинство, поради същите причини не може да се говори в Македония, дори в чисто журналистически аспект за българско малцинство. Да, да, да. Ние не знаем колко днес граждани на Северна Македония имат българско самосъзнание, но те присъстват там със своята история. Трябва да припомня, че последното преброяване в Османската империя 1906 година посочва, че на територията на днешна Северна Македония българите са мнозинство. Така че колкото и Скопие да се опитва да излезне от тези факти. Прогнозата ви около този скандал и на практика тези конституционни промени? Има още нещо, което е важно. Лидерът на ДУИ Али Ахмети даде телевизионно изявление преди няколко дни и той каза, че е категоричен, че промените в конституцията ще минат. Тоест, българите ще бъдат вписани като част от народ. Има ли достатъчно мнозинство? Когато албанците решат, смятам, че нещата тръгват в друга посока. Следователно, ще има силен албански натиск за признаване на българите в Конституцията на Северна Македония. Благодаря ви, доцент Ташев, че бяхте наш гост. Уважаеми зрители, новините сега с леко закъснение. Водещите теми